Соня трябва по-голяма чанса. На мен има, мама тази малко да поноси. Може само може да видим нещата, само плати, само да няма да прави нищо. Така. Горе-долу до мен. Така. Другата това е ясно, давай. Добре? Няма, това е терен. Окей? Да. Ето ви рози. Не повече. Избирате. Ама да се спрете ли тук, бре? Ама как трябва да го спрете, че? Силното масло е най-голямото злато. То е по-скъпо от златото, бе. Нищо, че бай Вигаря ме кара град на град. Държава е държава. Банто е лъж, виждаш да има. Ехе! Бъдете здрави! Бъдете умни! Перспективни. Аз сега да ги бай Вигаря тук, какво ще ви извади? От издагите. А! Чуваме масло, бе! А сега! Заповядайте, бе! Хайде, бе! Хе-хе! Дай на сало, бе!